Така, значи това клипче е специално за всички болци в България, които са правят на много отворени и се мислят за големи рапъри. Така, искам да възсветна, че краля на хип-хопа и на рапа се остава Мишо Шамара Михайлов Биг Ша. Разбрахте ли по мияри смотани? Така, след това албума с Валю, Кита, Гумени, Глави се остава най-великият хит за цял живот и до сега ще бъде слушан и докато сме живи всички, ще бъде слушан и проповядан на всички и така нататък. Днешните рапъри са някакви смешници, клоуни, палячоци и циркаджии. Единствените рапета в този живот, които признавам аз, това е Мишо Шамара, Михаил Михайлов, Биг Ша и Валю Кита, Гумени глави. Разбрахте ли? Гумени глави. Това са номер едно. Това са истинските рапета. А всички други, които са мислят за истински рапета, са епете в газа, един кур да ви дам в устата, лапайте ми кура, гълтайте ми спермата, ближите ми топките, яще ми мъдята, твоята уста сега да бъде моят пенис, комплекс с моите мъде, брат. Разбрахте ли? Това е което мога да кажа. Не ми се правят някакви хора интереси. Такива нови рапъри, жакери, макери, Криско, Дриско, килата е неблагодарник. Неблагодарник беше в отбора на Мишо Шамара, обаче малко му дадаха пръчка, плаче циганина и почна да се издига да го е в майката мангалския заблюят циганин мангал. Само Мишо Шамара и Валю Кита, Гумени глави, номер едно за винаги. Аз съм 6+. Това са единствените за